На пряката линия е Весислава Танчева, пиар експертка, част от Боец. Добър вечер. Още с нощи вие съобщихте, че сте предоставили материали, които са публични за това, че Пеевски и Ахмед Доган взаимно дават основание ДАНС, МВР и прокуратурата да се сезират. Подобно искане има днес и от Продължаваме промяната Демократична България. Защо го направихте? Тото е очевидно, че те се обвиняват в престъпления. Не е ли редно, ако има обвинение в престъпление от една или друга политическа сила или група в политическа сила към политически лица и личности, които участват пряко в политическия процес в България, ДАНС, МВР, прокуратурата да разследва колко това е вярно. Защото те не се обвиняват в нещо дребно, те се обвиняват в използване на прокуратурата, ДАНС и МВР като бухалки едни срещу други. Те се обвиняват в това, че има натиск срещу семействата, включително заплахи за живота на едни или други членове на политическата партия и на ръководството на политическата партия. Това са много сериозни обвинения. Ние наистина искаме да разберем има ли нещо подобно в случва ли се нещо подобно в ДПС и ако се случва, много моля МВР, ДАНС и прокуратурата да разследват на време и да предотвратят възможно извършване на престъпление. Дали това се е случило през годините, всъщност искате да разберете, защото явно очаквате ли всъщност някаква реакция? Не говорите в сегашно време, ако искате сегашно време да проверяват, но да и за минало време, за през годините също, да. Очаквате ли реакция? Честно казано, не бихме могли да предположим как точно ще се, да кажем, комбинират силите в този точно исторически момент, но виждаме, че динамиката на процесите, на политически процеси в България в последните няколко седмици и няколко дни е изключително голяма и по-конкретно динамиката в самото движение за права и свободи, свързаните с него структури, дотолкова, доколкото за никого не е тайна, че Делян Пеевски има огромно влияние върху структурите на прокуратурата, МВР, ДАНС и ГДБОП. През годините Ахмед Доган е доказвал, че има също така немалко влияние. Също така през годините Бойко Борисов е твърдял, доказвал и показвал многократно, че има, че думата му се чува в формално и неформално в същите структури. Много моля сега да вземат и да го проверят дали това е вярно по отношение, поне по отношение на лицата, за които вече беше заявено публично, че се е случвало. Това са Ахмед Доган и Делян Пеевски. Много интересно, че тази сутрин в BTV, аз казах на зрителите, Йордан Цонев на въпроса вас ви обвиняват Пеевски и групата около него, че се използва МВР, ДАНС и прокуратурата за много неща и по-интересното е краденето на бизнеси. Тацонев каза, ами да дойдат и те да отговарят. Затова ви попитах дали очаквате някаква реакция, но това е в бъдеще. Кажете, вие как прочитате всичко това? Говорите за динамика, но мнозина казват, че това е всъщност земетресение. Има доста тектонични процеси протичат и то далеч не само в движението за права и свободи. Очевидно годината ще е такава. Година на развръзки, година на ново виждане на политическия живот в България, надявам се. По отношение на ДПС, това, което ние виждаме, е опит за разграничаване от един изключително порочен начин на управление на политическа партия, начин на водене на политики от хората, които създадоха този начин на водене на политики. Това възможно ли е? Прословутия израз на Илия Павлов, гущера да отреже опашката си? Или както в нашия случай, опашката да си отреже гущера, защото очевидно това също се опитват да се случат. То може на тях да им изглежда възможно. Въпросът е как то се включва в цялостния процес, който се развива далеч не само в България, защото аз съм убедена, че това, което се случва в България е отзвук от далеч по-сложни и тежки тектонични процеси, които се развиват на целия континент. Не бива да забравяме, всъщност оттам трябва да започваме, говорейки за тази година, че войната в Украина промени абсолютно всичко и катализира процеси, които ние до 2022 година поне сметахме за невъзможни. Или изглеждаха ни нещо като падането на комунизма през 73-та. Ще се случи някога, ама другите поколения ще го видят, ние не. Както виждаме, войната в Украина всъщност катализира този процес на изясняване позиционирането на политическите партии по отношение на развитието на Европейския съюз, по отношение развитието на НАТО.
Видяхме един абсолютно фалшив процес на евроатлантизация у някои партии, които години наред бяха основни стожери на влиянието на Русия в България. Имате предвид, чакайте, тъй като е сложно и трябва да се говори с имена. Имате предвид, че Делян Пеевски е всъщност фалшив евроатлантик. Това ли имате предвид? Бойко Борисов, без всякакво съмнение. Това са двамата души, които през годините и Доган, в немалка степен също така назад през годините, това са хората, които защитаваха изключително успешно интересите на Русия и в конкретно на Путиновата администрация, от тогава, от когато Путин е на власт в Кремъл, техните интереси в Европа бяха изключително добре защитени, далеч не само през прословутия вече Турски поток. Защото Турски поток е еманацията на този процес. Турски поток включва в себе си всичко. От откраднати пари, които бяха връщани след това през бюджета, в буквалния смисъл на думата, през смъртни случаи на самия поток, през нелегално използване на работници, които са чужденци в България и нямат право дори да работят тук. Турски поток е много комплексен и да, той е еманацията на целия този процес. Само да уточним, далеч не е само той. Естествено, това са и ваши разследвания и на други колеги. Какво казвате? Че това, което става сега в ДПС е по някакъв начин свързано с по заповед на щуката ли на Русия, че Доган удря уж евроатлантика Пеевски? Не е толкова просто. Аз бих искала да беше толкова просто и да можем да го разкажем така в секунди, но реално онова, което се случва в Европейския съюз, особено след изборите, евроизборите, на които бяхме свидетели, при нас те бяха 2-1 заедно с парламентарни, и онова, което се случва като промени в структурите и отговорностите на НАТО, фактически променя баланса на силите в България. Преразпределението на силите в Европа и в НАТО променя отношението на държавите, които в момента управляват двата съюза, към, да ги кажем, нашите древни балкански тарикати, които през годините дебелееха от контрабанда, от трафик на хора, оръжие и наркотици през границата, но най-много и преди всичко от комисионни за енергия, от енергийни доставки от Русия. И те бяха определено изключително най-големите защитници на интересите на Путин в Европа. И не случайно наричаме години наред България троянски кон. Онова, което западните и по-скоро северните, да ги кажем, да ги наречем, ако искате по имена държави, имам предвид скандинавските държави, в това число Дания, плюс Нидерландия, Белгия, Германия, Франция, Италия, Испания, всъщност всички от тези големи спонсори, които са основните двигатели на икономически растеж в Европейския съюз и основните стожери на сигурността в Шенгенската зона, но и в НАТО заедно с Великобритания и Съединените щати, изведнъж прозряха, че те ще трябва да платят сметката на балканския тарикатлък и на начина, по който ние в източна и по-скоро в югоизточна Европа години наред конформистски си затваряхме очите, нашата мафия да си управлява и да си краде както си иска за сметка на целия Европейски съюз. Ако това е общата картина, извинявайте, ще гостувате в студиото и ще развиете тези много по-подробно. Ако трябва конкретно да говорим, очаквате ли новата партия на Пеевски да засмуче и други, като неуспешните партии на Гешев, Меч, Има такъв народ? Кратко, да. Очаквам да засмуча една немалка част от партия Величие, която също съдържа в себе си елементи, които са пряко свързани с Пеевски, през организационната част на партия Величие в лицето на Виктория Василева и начина, по който тя структурира изборите, по-скоро успеха на изборите в последните месеци. Там има съвършено преки връзки чрез фирми, които са свързани с Делян Пеевски. И аз съм склонна да смятам, че една част от успеха на тази партия се дължи именно на предвиждането на Делян Пеевски веднага след местните избори миналата година, че това, което се случва сега, е възможно да се случи. Смятате на практика, ли, според мен, си създаде паралелна структура, която да може да използва, ако му се случи нещо от това, което му се случи. Този сблъсък, Борисов много бяга от този въпрос, този сблъсък Доган Пеевски, как ще му се отрази на него? Много кратко. Аз мисля, че Борисов успя да се съюзи с Доган в тази история и тримата, Борисов, Доган и Радев, в момента на практика редят пазила на нещата. Не случайно Радев бави колкото е възможно отдаването на втория мандат и обяви, че ще е минала седмица, но е неясно коя е минала седмица. Някъде в средата на седмицата имах възможност вече да кажа, че седмицата не е свършила и другата не е почнала и е рано да смятаме, че все още втората политическа сила, вече втората политическа сила да продължаваме промяната Демократична България, защото един бърз Централен съвет на Движението за права и свободи може много бързо да промени отново
баланса и на тези, и на тази сила, и да се наложи Радев да връчва пак на ДПС. Но това са в... Трябва ли да се опитват ППДБ само с да и не, да направят правителство, ако получат втория мандат? От моя гледна точка по-скоро не. Защото реално няма как. Но трябва изключително добре да обяснят защо няма как да се случи това нещо. Тоест комуникационно наистина тук трябва да натиснат на обяснението защо е невъзможно да има каквото и да е работещо правителство. Казвате, защото ми се струва, че на този етап избирателите им ще го приемат.